миналия месец се навърши една година от подписването на договора за продажбата на акциите на ПФК ЦСКА от фирмата на Прамот Метал FC Global, респективно ASMS, на фирмата Titan International Holding. Също така трябва да кажа, че въпреки фактите, които ще чуете и данните, които ще ви бъдат представени, ние изчакахме да мине дата 30 март, когато надяваме се ЦСКА е получил лиценз, т.е. наши данни или действия, информация по никакъв начин да не повлияе на даването на лиценз на ЦСКА, което е нещо задължително за един клуб със славна история и 60 годишна традиция. Миналата седмица бяхме решили да дадем тази същата пресконференция, но мои колеги, особено колегите Тодоров и Галибов, ме убедиха, че преди матч със Сливен не е редно тази пресконференция да я даваме. Това беше единствената причина, която отложихме сега, когато има свободен кръг за ЦСКА. Днеска ще ви дадем всички данни за плащане и плащане, но предварително искам да поставя един принципен въпрос. Това, което става в българския футбол и което го виждате всеки ден. Неясни финанси, неясни данъци, неясни плащания, непрекъснати скандали, следващи подобни неща, са следствие на едно единствено нещо. Липсата на прозрачност в българския футбол. Липса нормална организация, която да даде възможност на хората в един толкова популярен спорт да знаят всичко и по всяко време. Поради липсата на информация и на прозрачност, безкрайните мафии и спекули, с които е обгърнато всичко. Когато говоря за липса на прозрачност, имам предвид това, което аз опитах да направя, ние като колектив, тримата и други колеги, спирахме да направим още в 1 януари 2007 година. Да открием данъците, да направим публични заплатите и ние го направихме. Едва две години по-късно, благодаря на министър Дянков, шефа на НАП Красимир Стефанов каза, единственият клуб, който доброволно откри своите заплати и данъци, беше само един клуб, журналистите го натиснаха, той каза, да, един клуб с президент Александър Томов. Това беше ЦСКА. Тогавашното откриване на всички финанси на ЦСКА пред държавните власти беше последното масирана кампания. Срещу мен господин Батков каза, че съм нарушил финансовото статукво във футбола, протоколирано изречение и записано доста често. Сега по същество на фактите. Нека почнем от тук. Съгласно решение на Комисията за защита на конкуренцията през 2007 година, началото, това са фирмите под общия контрол на Прамот Метал, които са участвали във всички сделки на територията на страната, в частност и по повод на ЦСКА. Фирмата майка, която има център в Дубай и също така в Великобритания на Вирджинските острови, се казва GSHL. И тя има две направления. Едното, с което е влязъл в страната, Финметал с холдинг и Кремиковци, и второто, което е създала нарочно за спортни инициативи, спортна дейност, пред FC Global, ASMS и ЦСКА. Прамот Метал, и искам един път завинаги да кажа, че всичко днес, което казваме, е потвърдено с документи, които всеки от вас може да получи. Прамот Метал закупува фирмата ASMS. От Нове холдинг, или по-скоро от фирмата на Нове холдинг Дейтона, за сумата от 15 милиона евро. Тая сума е изплащана на 5 части, съгласно предварителния договор, и всички пари без изключение са отивали на едно и също место, на специален ескроу агент в Швейцария, в една от най-реномираните световни банки. В целите тези плащания, въпреки всички спекули и скандали, пак благодарение на тази анонимност, няма никаква драма. Всичко е контролирано от крупна швейцарска банка, всичко е проверявано от десетки юристи, подписано от десетки юристи. И може би над 200 статии по този въпрос с всякакви видове обвинения са
част от нашата родна действителност. Всеки говори, всеки обвинява, всеки ругае, професионализма е нулев, проверките са нулеви. Важното е, че някой като каже, трябва да оплюваме други. Ето това е схемата. Няма нищо. Всички тези банки, фирми предварително са проверени от КЗК. Сделката за продажба на ЦСКА в този момент е станала след това обследване на КЗК. 3 месеца са обследвали тези фирми. И точно така е написано. Това са фирми под общия контрол на Премот Метал. Никога, искам да подчертая дебело това, въпреки над 100 стати, 120 мисля бяха и 4, за това, че има някакви собствености, прехвърляния, никога системата на собственост не е била променена дори в една акция. Имало е приказки, имало обещания, имало разни там факти. Това е истината. Следващата таблица. Не тази. Другата. Да. Така или иначе, Премот Метал решава да напусне България. Причините, може би ще станат известни скоро, причините не са свързани с ЦСКА въобще. Те са свързани с световната икономическа криза, с Кремиковци, свързани с рекет, иска на големи рушвети от него, с натиск върху него. Той решава да напусне, бъде това публично. Явяват се 2 милиардери, след малко ще стане дума и за тях, като кандидати. И двамата поемат писмени ангажименти към ЦСКА. Единият през февруари 2008 година, втория през май 2008 година. В размер надвишаваш разходите на ЦСКА във всички последни 20 години. И двата документа аз разполагам. Първият от тези милиардери, Живаго, започва дори процедури и предложения да закупи клуба. Втория прави само оферта, като и двамата обаче, подчертавам, обвързват купката на клуба с покупката на Кремиковци. Това е логично. Пари се дават за спорт от големи компании и така нататък. И трябва да имат бизнес на територията на страната. Нормално трябва да се изкарва нещо положително, за да се разходват социални дейности. Аз съм дал вече в прокуратурата необходимите документи. Аз твърдя, че Кремиковци е фалиран предумишлено, с цел да се превземе без задължения. И това е станало с участието непосредственото на Петър Димитров, Сергей Станишев, Росен Карадимов и други дейци на небезизвестна тройна коалиция. Това беше причината през пролетта, зимата, пролетта, лято на 2008 година, ние да бъдем в положение на цайтнот и да чакаме, защото всички зависи от тази голяма сделка. Ако беше Лъшми Метал взел Кремиковци, сумата по